Само държа да не са... Който зъби е... Това сега. Че доската? Кръсно свършим с чачка. Коя? Чачка. Другари, на настоящата среща, която е организирана от Централния съвет на нашата организация и от Общинския съвет на Организация за съдействие на отбраната, и използвам да ви запозная настоящото попълнение на аероклуба, за да представя старите заслужили деятели на нашия парашутизъм в аероклуба. Първи, който искам да ви представя, това е заслужилият треньор на Народна република България, другаря Киров. Е създал редица от най-изтъкнатите български парашутисти. Заслужилият майстор на спорта Женя Гаврилова. Заслужилият майстор на спорта Димитрина Тотева Андрея. Заслужилият майстор на спорта Димитрина Андрея. Заслужилият майстор на спорта Коли Тотев Андрея. От следващите състезатели, майстора на спорта, от следващите пляда състезатели, това е Нейчетенев Колев. Другаря Пламен Христов Кирев. Другаря Тодор Колев Георгиев и Иван Йовчев, които настоящи Иван Йовчев. Като Иван Йовчев и Тодор Колев са настоящи инструктори по парашутизъм в аероклуба в Стара Загора. Един от най-изтъкнатите наши парашутисти по парашутен многобой Народна република България е Красимир Карушков. Следващите наши състезатели са Николай Желязков Тодинов, Георги Койчев, Добрин Добрев, Светлозар Русев, Атанас Атанасов, като не забравяме да изтъкнем, че старите състезатели са носили в продължение на 15 години абсолютно първите места в републиканското класиране на България. Следователи, старите герои, в продължение на 10-15 години неотстъпно са завоювали първото място в страната. Следващите, от които е най-изтъкнат другаря Красимир Карушков, в продължение на 4 години са спечелвали призовото място, първо, второ и трето място на парашютния многобой. Плател на въздушния спорт Златко Йовчев. Засмей се, Златко. Следващите наши последователи във владяването на въздушния спорт е Златко Йовчев. От тяхното поколение ще израснат бъдещи републикански шампиони. Дигни ръката, Златко. Дигни ръката горе и засмей моето момче. Това е. Тиха, какво е да ти Това не е сега. Кого? Айде, давайте, дай. Кого? Айде!
После самолета се тяга вече. Айде!